Обично да виждаме двете италианки доста по-стабилни и сега показват и така колебливи изяви. Да, за към момента наистина това европейско не бяха в най-блестящите им изпълнения. Наистина сме свикнали да ги виждаме в много по-добра форма. А сега Екатерина Веденеева, Словения. Гимнастичката, на която Словения разчита за олимпийска квота в Токио. Изиграването на Вени. И сега Катерина Тасова.